Твърде късно е да закупя криптовалути. Твърде късно е. Годината е 2011. Биткоина току-що спайкна на цена от $32. И аз си казвам, уф, трябваше да купя биткоин, като цената беше 50 цента. Сега цената е $32 и вече е твърде скъпа цената на биткоин. Еми, предполагам, че съм закъснял, за да вляза в криптовалутите. Биткоин по-късно се срива от $32 до $2 и аз не купувам никакъв биткоин. Средата на 2013 година биткоин цената скочи на $220. И аз си казвам, уф, трябваше да купя биткоин, като цената му беше $32. Сега вече е $220. Твърде скъпо е. Май съм закъснял вече да вляза в крипто. Биткоин по-късно се срива до $70 от $220. Аз не купувам никакъв биткоин. Нито на $70, нито на $220. По-късно същата година, 2013, биткоин цената скача до $1100. И аз си казвам, уф, трябваше да купя, като биткоина беше $220. Сега на 1100 вече е твърде скъп. Ами, явно съм закъснял да вляза в криптовалутите. По-късно цената на биткоина се срива до $315 и аз не купувам никакъв биткоин. Нито на $315, нито на $500, нито на $600, нито на $1000, нито на $1100. Годината е 2017. Биткоин удари $20 000. И аз си казвам, оф, трябваше да купя биткоин, като цената беше $1100. Сега на 20 000 вече е твърде скъп. Явно съм закъснял да вляза в криптовалутите. Биткоин по-късно се срива до цена от $3700. И аз не купувам никакъв. Нито на $3700, нито на 6000, нито на 9000, нито на 12000, нито на 15000, нито по време на пика от 19700. Биткоина стига цена от $40 000. И аз си казвам. Вие какво си казвате? Продължаваме напред. MicroStrategy, the man of the hour, the news of today.